не е. Добре. Така, значи, по схвърлената сянка, сега върнахме едни, такива по-нормални нива. Така, това го разбрахте. А тук за цвета, разбира се. Цвета на хвърлената сянка можете да го променяте. Когато обаче цветът на хвърлената сянка е по-светъл от цвета фона, тя не се забелязва много. Така, оставяме си я черна. Така. Тук имате всякакви такива. Това вече не изглежда, разбира се, като хвърлена сянка, но това са интересни ефекти, които в дизайнването се използват много. И тук вече имате настройки как да изглеждат тези неща. Може да си създавате, да си зареждате други такива настройки, да ги сменяте. Нали, тези бутони и тук ще ги обяснявам, така че за сега ще ги пропусна. И като ги обясня тук във връзка с селекциите, те ще ви бъдат ясни и тук. Така, сега, inner, вътрешната сянка. Това го изключваме, за да не ни пречи. И както виждате, ето, по този начин можете да си правите някакви настройки там по словото, да си включвате хвърлена сянка и другите, които ще разгледаме. И по този начин да ги изключвате, за да видите как ви седи по-добре, дали с двете, дали без двете, нали, както така. Сега, за да направим настройки по вътрешната сянка, за малко това ще ви изключа. Тук са пусти, само че каква е разликата, че сянката е отвътре. Ето ще направя малко по-голяма и по-видна. Все едно е в рамка вече това изображение. Все едно не е отгоре, а е отдолу, нали, под друго. Да. Усещате ли го? И светлината все едно, че идва от тук, защото нали, може и от тук да я обърнем, естествено. Така, Outer Glow е сияние. Може да бъде направена, само тук иллюмината да я увелича. Ето какво се случва, като се увеличи плътността на тези шумни пиксели. Но ние, примерно в случая, няма да търсиме нойз, ще търсим една плавност, може да го увеличиме, нали, тук опасите, тук тези неща вече ги говорихме. Само част сиянието ще го направя друг цвят, за да е по-видимо. Така, размера малко ще го намаля, малко ще намаля. И тук по същия начин тези неща ги имате. Така, тук какво друго по-интересно имаше. Антиалайзинга, за него ще говоря, това е много важно нещо на преселекциите. И вече тези настройки повлияно видяхме, трябва да пробвам. Никога не съм ги използвала. Нещо се... да. И това прави плътността вече пък на тези интересни обектите. Така, Inner Glow вече ви е ясно, естествено, какво е това. Така, тази настройка тя включва контур. Сега, преди контура да е включен и текстурата, нали, само тези основните, Bevel и Emboss, примерно. Така, примерно стилът може да е отвън. Прави го като купче, като бутонче. Така, тук дълбочината. Може да си настройвате, тук да си настройвате големината. Виждате ли? Тук да си настройвате мекотата. Ето, едно изострено купче стана. Така, и тук също можете да правите заострено, нали, по-много хард. Тук по-мекичко и тук вече съвсем мекичко. Сега ми хареса харда как се вижда. Така го оставяме. И тук да настройвате светлината, откъде да бъде. Виждате ли, че така е по-неестествено?
Някакси сме свикнали светлината да идва отгоре в ляво. Тук размера го казахме. Така, тук ъгълът, от който пада светлината, може да го променяте, нали? Той е така, но може да го сложите абсолютно отгоре. Както и на другото. Сега, Use Global Light. Какво означава? Това ще го видите във всички настройки на слоевете, тук по тези, където има светлина. Това означава, че ако е включено и вие сте дали някаква настройка за светлина на един слой, всички останали слоеве, за да седат хармонично към него и да не се получава усещане за 1000 светлинни източника и неестественост на изображението, приемат посоката на светлината, която е зададена. Ако го изключите, можете да настройвате на всеки слой посоката на светлината да е различна. Това означава тази отметчица. Тук пак са тези контури, анти-алайдинг, казах, че ще ви обяснявам. И тук вече също това падащо меню. За какво означава мод точно на английски? Все едно, както и да е. Ще го така или иначе директно превод не интересува, да ни засяга. Значи това са различни настройки на слоя, на горния слой, които ефектират, те го правят прозрачен, но видим. И по различен начин прозрачен. Може горния слой само да отсветява долния, може изображението да изглежда по-тъмно, но така, че долния слой да прозира. Много са, ето примерно, да ви покажа как ще изглежда това. Обаче вече когато трябва да го включа на слоевете. Тук с тези настройки променят видът на бутона. Нека това да го наречем бутон, защото не е някакси така кутийката. Когато се отнасят за слоевете, изглеждат, ефекта е малко по-различен, но така или иначе запомняне няма. Аз никога не мога да запомня, т.е. аз горе-долу зная, използвайки ги, кое какво прави, обаче ефекта е много различен, защото зависи от видът на слоя, дали е един цвят, дали е изображение, дали е рисувано изображение, снимка, какво е на долния слой. Така че винаги, когато тръгнете да ги използвате, нали си ги прилагате, този следващия, последващия, за да видите как ви харесва и можете да си ги сменяте с стрелкичките нагоре и надолу, нали, да си плъскате. Така, ще говорим след малко за тях, когато говорим за слоевете по-нататъка. Така, тук разбира се прозрачността, доколко тези ефекти да бъдат приложени в светлината, а тук в тъмнината. Защото, нали, може да се коригира, да не е чак толкова контрастно, както беше първоначално. Ето така меко изглежда по-реалистично. И тук съответно може да сменим цвета, да го направим по-студен, защото светлината е по-топла. Да има някакъв цвят и така. Това е по тази настройка. Сега включвам тази, а тази изключвам. Контур. Тук могат да се прилагат контури по всякакви. Нали виждате какви ефекти се получават в... Това става като рамчица, нали, като картинка вече. Аз не ги знам. В смисъл, никога не мога да запомня кой ефект по какъв начин, но като тръгна да го правя, си го чувъркате и си казвате, това ли ми харесва, това ли ми харесва, нали? Така. След това, текстура. Само, че за съжаление текстурата обхваща цялото изображение и тук има още някакви текстурки. Нали, може да им сменяте големината и така нататък.
Така, това с текстурата е доста неизползваемо, защото ти ако искаш изображение като го текстурнеш, да, получава се нещо, но е доста нечетимо. Така, сега, прилагайки тази настройка, тя по същия начин може да тези настройки, за които ви говорих, overline, например за оцветяване с въпросния цвят, ако сложим тук някакво синьо. Виждате ли как се оцветява? И тук вече пак ъгъла можете да си нагласявате, големината, дистанцията, естествено, всякакви ефекти. Този инструмент също никога не съм го прилагала в никакви дизайни. Просто не ми е трувало с какво може да се използва, но просто имайте го предвид. Така, някакъв цвят, който да приложите като филтър върху изображението, ето то се пише Color Overlay. И да му дадете някаква прозрачност. Все едно го оцветявате с някакъв филтър. Така. Това е все едно с някакъв градиент го оцветявате. Но той просто, не че се оцветява, просто се запълва с някакъв градиент и изображението изчезва. И тук пак са тези текстурите. И това вече е контур на самият слой. Ако слоят няма квадратно изображение, а нещо сме изрязали, този контур ще го обгради него, само да покажа, защото това често се използва. Тук казвам агенца, но тук се права някаква... сега ще не така нещо. Рисувам с четчицата. Така. Ето, това е един слой, в който има само това нещо. Останалото е прозрачно. И на този слой сега от тук ще го направим. Не от тук, а от тук. Ни излизат тези настройки. Бяхме стигнали до последния стрелка. Виждате ли тези ФХ? Така, пристрелка. И виждате как контура обгради самото изображение. Тук го променяме големината. Така. Тук разбира се какво означава това. Нека само да го зумна, за да ви кажа какво означава това. Важна настройка, не е някаква само за ефект. Но просто искам да зумна изображението. Outside, това означава, ето, това беше дебелината на четката и outside означава, че контура е извън границата на изображението. Ако го сложиме inside, повлиза вътре в изображението, виждате ли? Нека да го намаля, за да е видимо. Ето така. А сега ще го увелича, за да го сложа по средата, което означава, че ако границата на изображението, то не ако, а тя всъщност е по средата на черния контур. И контура е в центъра от двете страни на границата. До тук ясно ли? Да. Добре. Много се чуват тези, които говорят наоколо. Само секунда. Появи ли се Ивче? Но моля ти се, няма нищо. Сега, маски. Какво означава маска? Това е в Photoshop, само че за да говорим за маските, трябва да говорим за селекцията или първо за маските. Хайде първо за маски. Те са много свързани нещата, защото след това ще вземем тук, сега ще вземем после инструментите за селектиране, защото в Photoshop, примерно, искаш да селектираш само камъчетата, определени цветове, нали, различни инструменти се използват.
Но какво по принцип прави маската? Сега. Ето, ние сме в този слой. Този слой ни е активния. Натискаме бутона Създай маска. Така. И тя създава маска. Отиваме в Channel. И ето тук, като го активираме тази маска, защото маските се появяват в каналите. Каналите, това са цветните канали за разчитане на цветовите показатели на всеки пиксел, съответно и на цялото изображение. Виждате RGB, след това по-отделно Red, Green и Blue. Когато се създаде маска и тази маска е запълнена с черно, тогава този участък на изображението на долните слоеве е невидима. Сега това ще го изтрия, за да създам една маска от начало. Отиваме тук, за да, примерно, искам, поради не знам си какви си налудничеви дизайнерски идеи, точно е това жълтичкото, което дразна, така ще го поставя тук върху двете снимки, то да се появи, да прави всички долни слоеве невидими. Тоест, ако ние след това го сейвнем като TIFF или като PNG файл, когато този файл бъде поставен върху друг, там участъкът ще е прозрачен. Разбрахте ли го горе-долу? Да. Или, смисъл, има ли смисъл да го правя? Не, може би ще трябва да го направя. Да. Сега, ние сме с този инструмент за показване. Отиваме на слоя, натискаме контрол и виждате ли ръчичката каква стана? С значето за селекция. И вече, ние сме сигурни, че този слой е селектиран абсолютно. Обаче, ще го зумна много, за да видите, че този слой, понеже е рисуван с четка, тук има едно плавно разсейване. Четките така рисуват, защото моливите рисуват ето по този точен определен начин. Имаме пиксел червен и след това до него вече остава пиксела на фона. Ще говорим за тези неща също. Тоест, четката рисува с известно преливане в края на границата си. Когато селектираме един обект по този начин, ние сме сигурни, че сме селектирали всички изображения, всички пиксели, но с преливката им. Тоест, тази селекция отчита този пиксел каква плътност има, този пиксел каква плътност има, че този вече има по-малка плътност, този още по-малка и този още по-малка. Тоест имат някаква прозрачност. Тоест маската, която ще създадем от тази селекция, ще притежава същите свойства на прозрачност на тези пиксели към границата. Защото ако го бяхме селектирали по друг начин, там по другите начини за селекция, ние щяхме да селектираме всички пиксели, които са оцветени, или всички пиксели, които са празни, без да се отчита тази плътност. Примерно искаме нашето изрязване на изображението да притежава това преливане. Така, намалявам по случая. И от тук натискаме и създаваме къде беше. Тук отиваме на Channel и казваме New Channel. Когато създадеш такъв канал, той вече е допълнителен, той вече играе ролята на маска. С червено показваме и се оцветява това, което ще бъде невидимо. Затова
казва с селекцията, а може обратно да е, нали? В смисъл, обратната част да е тъмната, а това да е светлото. Но с червено се означава това, което е невидимо. Разбира се, от тук може да си го смените с всякакъв друг цвят, но понеже червеният цвят е най-яркия, нали, за предупреждение, а маските са много коварно нещо. Ако се дадете без да искате маска и след това сейвнето някакво изображение за печат, примерно тип, защото в типовете са с по-високо качество, така се подготвят изображенията за печат, тази маска ви прави страшни бели. В смисъл, това излиза и трябва да се върнете, да я премахнете и така. Тоест, когато сте го направили без да искате по някакъв начин. Така. Казваме ОК. И ето тук се създава вече алфа канала. Ние можем сега, както да си вземем копата и да си запълним вече това пространство, което искаме да е невидимо. В случая с червено. И отиваме вече тук, но тук изключваме ученцето, за да не видим алфа канала, трябва да ги включим тези неща. Трябва другите очички да са отворени, за да, когато отидете на слоевете, това нещо да се вижда. Сега, както виждате, то е отсветено в червено, защото ви предупреждава, че това нещо е маска. Така, и когато това изображение го сейпнете, примерно сега ще го сейпна като пънага. На мен само часа не съм да се летвижава. Ще сложим да следваме. Само че защо тук алфа каналите не са ми видни? Тук трябва да ми позволява да го направя с тези с алфа каналите. Да видя да го седим като типче. Добре. Сега ми позволява. Обикновено и пънагато, сигурно някакви настройки без да изписвам. Да. Така. Записвам го. Тук да кажем. Така. И сега тук дали ще го намеря, ако беше палеца. Както и да е, сега да не го търси и с това да губиме време. Тоест, вече в другото изображение това или ще е бяло, или ще е червено, но така или иначе, по-скоро ще е бяло, т.е. като го сложите върху друго изображение, тази част ще е изрязана. Разбирате ли какво вършат алфа канали? Да. Защото понякога това се използва, например, в игрите, да речеме, нали, някое човече да се движи върху някакъв фон. Всички файлове в компютрите се запазват в квадратен или правоъгълен размер. Нали? Не може да се запази в някаква особена форма. И т.е. всичко, което е невидимо между ръчичките, нали, около него като фон, то е направено с алфа канали, за да може фона отзад да се вижда. Разбрахте ли приложението на маски? Да. Защото обикновено маските са, в смисъл, понеже не се знае много приложението, им трудно се разбират от така начинаещите. Така, това го махам. Така да не го махам, само ще махна алфа канала. И то ни стана отново жълтичко вече, като го няма на алфа канала. Така. Това за сега не ви трябва. Това да си създадете папчица. Примерно искате някои файлове да бъдат в една папка, която като щракнете два пъти ще я кръстите, примерно ивче
Така, и друга папка ще я кръстиме Нанси. Така, и тези ги слагаме тук. Това вече го разбирате. Обаче, проблемът е, че много често, когато са в група слоевете, като натиснете, не всички функции, сега не се сещам точно кои, но да знаете, че когато сте в група, понякога не всички функции за обработка на слоевете са активни, което означава, че трябва ето тук да отидете не в група, а в слой, за да ви се отворят функции. Тоест, ако по някой път ги групирате, а понякога е много удобно да се групира, защото имала съм изображения с 50 слоя и в един момент лудваш тук да превърташ, нали, защото като създадеш много слоеве, тук започваш да ги търсиш, хубаво е да си ги именувате по някакъв начин, за да се ориентирате. Разбира се, всички тези слова, които сега създадат, ще ги изтрия. И отваряте си, нали, примерно сега ще работя в тази директорийка, в тази група, отивам на слоя, не са ми активни някои бутони, значи тук трябва да покажа с какво ще работя, с групата или с слоя. Нали? Това е много уточно. Да. Така да не се чудите защо пак не можете нещо да правите. С това се създава нов слой и с това се трие. Сега с десен бутон и ги разгрупирам, за да не ми създават тези ungroup layers. Така. И нека сега да видим още какви неща може да правим да местиме местата на слоевете и по този начин този, който е най-отгоре, е видим. В смисъл, ако изображението е по-малко и се скрива по-голямо, нали става невидимо. Естествено, да са активни, да не са активни, да ги заключваме така, че да не може да ги пипаме нещо, да сгрешиме по тях. И така нататък. Това за какво беше? Това не знам за какво беше. Да заключиш позицията, нали? Тоест, всичко останало можеш да работиш, но само като място не можеш да правиш, това да заключиш рисуването, нали? Нещо да не сгрешиш. Защото, между другото, в момента аз съм ето в тези настройки на Photoshop, които са по-подходящи за рисуване. Разликата между тези дизайни Essential са малки, но това са по дефолт. Вие можете, както казах, да си аранжирате прозорците и настройките, както на вас ви е удобно. Но аз винаги съм на Painting, защото, нали, го използвам с такива цели. Така, сега, още тук с десен бутон, какво беше? Може да го дублицирате слоя, да го изтриете от тук, да го превърнете в ето в такъв обект, Smart Object. Не знам точно какво се превежда, но не е растерно изображение. Тоест, по този слой много от настройките, които са свързани с растерната структура на файловете, вече не е активни. По такъв начин ви се явява изображение, както видяхте, когато го изтегляте от Explorer в някой слой. Обратната настройка, нали, вече активна, е Rasterize. Връщаме си го в изходното положение. Така, друго. Тук са за маските, но те в момента не са ни активни, защото нямаме маски. Може само да създадем маска. Тези линкове се използват за правенето на web, така че в момента не ви интересуват. Това е да селектираш подобен слой с подобни настройки. И сега тук, нека примерно на този слой, да му сложим някакви настройки. Примерно тези все едно. С десен бутон имаме възможност да ги копираме и тук да ги
приложиме. Сложихме хвърлена сянка и тя се копира. И така можете много настройки да направите върху един слой, да ги копирате върху друг слой. Така, стигнахме до тези двете. Мерч означава да ги обедините. Тоест, имаме този слой и този слой. От тук, само за секунда да им скрия, ето по този начин им показвате ефектите. Защото тук отдолу може още много ефекти да сте създали. И тук да ги криете, за да не ви преча. И се селектирам с контрол двете изображения. Merge Layers означава да се обединят тези два слоя. Merge Visible ще ви обедини всички слоеве, на които очичките ви са активни. Flatten Image, това означава, че всички слоеве ще ги обедини и то до такава степен, че ги превръща в background, така както ви се отваря един JPEG. И сега аз искам да обединя само тези двата слоя. И просто вече виждате тези две неща са в един слой. Контрол Z давам, за да се върнем. Така, общо взето, това е по слоеве. Тук за тези пътечки ще говорим по-насам. Те няма да ви трябват, така че може, ако не ми остане време, да не говорим с тях. Така, сега започваме за селекцията. Това слойче една симметрия, това не е едно такова место. И първо с него. Сега първо ще вземем на елементарната селекция квадратчето. Селектираме една част от изображението и вече може да я трансформираме. Това показвах ли? За селекциите. Да го ротирате. Нали? Всякакви неща. Нещо, което сме селектнали. Не искам да се прилага. Така, затова му казвам долу. Обаче, това квадратче има отдолу. И други видове, нали? Кръгче. Кръгчето може да е елипса, т.е. за да бъде абсолютно кръгче, трябва да натиснете Shift. Натискате първо мишката и след това Shift и теглите и се получава пълно кръгче. Защото ако първо натиснете Shift, всъщност може и така, но вече при следващите селекции. Сега, ако натисна първо мишката, старата селекция изчезва. Аз искам да селектирам няколко кръгчета. Направила съм това кръгче. И сега, ако натисна първо мишката, ще изчезне селекцията и вече компютър ще е готов за ново селектиране. Но първо натискам Shift и после натискам и влача и се получава, виждате, допълнение към тази селекция. Така. Сега, във всички бутони за селектиране, ето тези 4 бутончета показват точно това. Когато натиснем това, може да не държим Shift, а прави същото. Виждате ли, вече курсора на мишката, кръстчето, има едно малко плюсче, което означава, че може да си добавяме селекции, каквито искаме. Може да го обърнем това в квадрат и да продължим. Да го обърнем в квадрат, старата ми селекция изчезна. Това трябва да си има предвид, бях го забравила. Така. И сега вече продължавам да си допълвам тези селекции. Ако натисна това, каквото селектирам, то ще бъде отнето от създадената селекция. Виждате? Така. А като натисна това, каквото селектирам, само то ще остане, а всичко останало ще изчезне. Аз обикновено винаги го държа в този вид, а с Shift, натискам си Shift и си правя допълнителните селекции, които искам. Или Alt-а включва веднага това бутонче. Т.е. с шорткътите ми е по-лесно и вече сме готови с селекцията, която сме искали. Така.
Това го деселектирам. Тук да говорим ето за тази настройка. Ето каква селекция. Момент, само че отида на този слой. Аз си правя една класическа селекция. Настройката е 0. Изтриваме и отдолу, само че тук ще скрия ефекта. Нали видяхте как го скривате? Така. От тук, за да се появи, примерно, изчиствам го, за да е по-ясно това, което става с селекция. Сега, това е добре. Тук му казвам да се върне назад, защото сега ще променя тази настройка и ще сложа примерно на 80 пиксела. Замислих се за колко пиксела да го сложа, защото това прави една преливка. Извинете. Това прави... Благодаря. Това, сега погледнете. Виждате ли какво стана от квадратчето? Само, че много голяма, много пиксели съм му дала и затова става кръгче. Всъщност, получава се едно заобляне. Ако направя съвсем малко пиксели му задам, това заобляне ще е по-слабо, както виждате. Ако дам голямо заобляне, направя мъничка селекция, виждате ли какъв бутон излиза, че нали, по-малко пиксели от 50% така са селектирани и той не може, няма как да приложи това нещо. Така че, ако някой път направите малка селекция, това ви излезе, да знаете, че трябва да погледнете този федър, дали е направен. И сега, какво прави тази? Освен, че променя формата, това не е същността, всъщност на това нещо. Казвам дел и виждате ли как го изтрива? Изтрива го с преливане. Тоест, този федър не е само въпрос на заобляне, а на преливане. Тоест, той казва от тези пиксели навътре, нали, от селекцията навътре, 50 пиксела с преливка да се изтрият. Но ако продължите върху същата селекция да казвате дел и така нататък, то постепенно започва да се изтрива все повече и да излиза. И така можете да стигнете плътно до изчистване на изображението, но пак с преливка. Това прави тази настройка. Тази настройка я имаше и тук някъде в тези неща. Тоест този федър означава това. Разбрахте ли? Добре. Okay. Така, сега тук да го върна. Така и с Ctrl-D селектираме. Anti-aliasing. Само, че след като има федър, то по естествен начин има anti-aliasing. Сега ще ви обясня какво значи това. И ще... Сега в кръгчето ще го вземем. Така, защото при квадрата... Нека да ви обясня. Знаете ли, всъщност запознаете какво значи това, да не ви обяснявам? Не точно. Не точно. Обяснете по-добре. Добре. Така. Добре. Ето правя едно кръгче с anti-aliasing. Да отивам на този слой. Само, че на него ще му скрия. Хайде, няма да му скрия ефекта. Така. И сега взимам някакъв друг цвят. И с котичката правя така штрак и го отсветявам. Сега ще го зумим. Ще го деселектирам. И виждате ли тук в края? Пак има такава плътна преливчица. Виждате ли? Не плътна, преливчица. От основния тон 1-2 пиксела, които изсветляват. Сега за секунда, тук отдолу ще създам един слой, който ще го отцвета в бяло, за да може да се виждат тези неща. Защото тези неща, като ги разберете, всичко останало е
въпрос вече на цъкане и на чувъркане. Виждате ли тези преливчици? Значи ето го пиксела с основния цвят и в 2, 3. 1, 2, 3, тук има един светличък, се получава, за да изглежда плавна преливка. Защото сега ще направим една селекция на кръгче. Вече без антиалайзинга. И ще направим също. Опа, аз съм в долна слой. Така. Но не с това. Деселектирам го и ги зумвам двете неща. Виждате ли каква е разлика? Тук е просто селекцията пиксел по пиксел. Тук има едно и тук изображението седи по-гладко. Особено ако не е толкова зумнато, нали си седи като едно хубаво, така по-хубаво кръгче. Това седи на зъбено, дори да е дребница. Така че този антиалайзинг е много важен. По-натам ще видите колко много има да се използва. Така, сега пак се връщаме в този слой, който скриваме за малко. Тук са посъщнали такива да се създадат такива пиксел, един ред от пиксели селектират. Разбирате, защото или пък по вертикал, защото понякога ти трябва само една права черта. И ако изображението е дълго 8000 пиксела, ти трябва да го зумнеш и ако не си на тази настройка, да селектираш един пиксел. Айде, примерно е така една дълга, но ако изображението, само че така. В случая даже не мога да селектирам. Ето тук показва колко... това е инфопрозореца, който показва каква част сме селектирали. И може да отидем на селект. И тук вече да трансформираме селекцията до един. Виждате ли колко много операции натискаме? Тук вече мога да отида пак и да кажа пак трансформ. Вече стрелкичката ми да стане, защото ако така се изтегля нагоре, аз искам да е един пиксел. Стрелкичката ми да стане хоризонтал и да тегля настрани, тегля, докато отида до края на изображението. И аз съм на 80 и на 120 пиксел, ако 8000 пиксела, какво ще правя? И за това такива прави линии в дизайна, знаете, много често се налага да се правят по вертикал и по хоризонтал и вече може, като си селектирате нещо си, малко да го зумнете и отгоре, примерно, да го отсветите с опичката. Само че аз нищо не отсветих, защото не успях да го оцеля. Трябва да е зумнато повече, за да може... и сега вече ще го отсветя. И така, Ctrl D Select. Сега, какво е другото, когато този инструмент вече го разгледате. Ласо. Ласото, ако искате да селектирате някаква по-сложна форма, да речем тък. За да се съедини, ето сега, когато натискам отново с мишката, старата селекция изчезна, натиснах отново, за да ви покажа как затваряте формата. Приближавате и ви се появява кръгче, което означава затваряне. Щракате и вече въпросната част може да я правим там каквото искаме. Тук по същия начин. С Shift добавяме всякакви. И когато щракнете два пъти, раз, два, три, така, и сега ако щракна бързо два пъти, където съм, формата се затваря с началната точка. Разбрахте ли? Така. И разбира се, с Alt, някакви части от изображението изчезва. Така, тук по същия начин има заобляне, по същия начин има антиалайзинг. Другото ласо е ето това, което просто рисувате като
Както не се смееш, че се реши. Така, ласото се използва, когато искате грубо да селектирате. Връщаме се примерно, този слой изкриваме, на този слой малко ще си работим, но ще го дублицирам, за да, като поизтрия някои неща, да си го имам. И примерно искам да грубо да изтрия, сега ласото не е подходящият случай, така тук штрак и тук вече ситничко, нали, следвам извивката, штрак, това искам да изтрия и сме готови. Вече се показва отдолу, само че то не се изтри, не съм написала. Не, изтри се. А отдолу се показва другата снимка. Да, тази е активна. И така, но понеже в този слой има сянка, моментално на границата на слоя сянката се появява. Така, контрол, сега, това. Ви разгледахме. Това никога не съм го използвала, не знам как действа. Някакво магнетично. Така, сега да не го чувъркам, вие, ако ще си го разгледате, ако искате. Магическата пръчица е незаменимо нещо. Отиваме на този слой. Сега, нали се сещате, че небето не е с едно и също синьо? Нали така? Но искаме да селектираме небето. Обаче, проблемът е, че тук това с ограждането е много трудно. Затова с магическата пръчица. Тя щрака някъде, с нея штраката някъде върху някакъв пиксел. Вие не знаете точно какъв цвят штраката, ще трябва много да го зумне. Но, така иначе виждате, че в картината, в снимката, небето е това, което е синьо. И всеки пиксел има определен нюанс. Тук слагаме 0, секунда само. Т.е. толеранса слагаме 0. Натискам. И то ми селектира само едно единствено пикселче. Ако има съседни, които са в същия цвят, те ще бъдат селектирани, ако тази отметка за continuous не е активна. Тоест, ако натиснем сега тук, ни се селектират от картината всички пиксели, които са с точния нюанс. Ако натиснем continuous и селектираме, се селектира само едно пикселче, които с въпросния нюанс, или ако има и съседни, те моментално по подразбиране и те се селектират. Тоест, разбрахте continuous какво означава. Сега, искам continuous да се махне и ще дам по-голям толеранс, т.е. примерно 1. Т.е. означава, че следващият нюанс на синьото, най-близкият нюанс на синьото, освен посочения, също ще бъде селектиран. Ето, тук имаме такива групички, тук имаме такива групички. Айде пак ще дам картина, за да видим как се разширява. Ето сега тук ще дам примерно 7 нюанса. И вече обектите са много по-голямо. Ако дам тук 40 нюанса и цялото небе се селектира. Виждате? Понеже е натиснат continuous, не ми се селектираха и тук пиксели. И тук има пиксели с подобния цвят. Значи аз сега ще го махна това нещо. Ще дам деселекция и мога да увелича примерно на 50, за да обхвана и тези цветове долу. Ето, сега вече виждате, че и това се селектира. Обаче искам да ги обхвана и тези. Натискам Shift, штракам тук всичко преглеждам и сега цялото небе е селектирано. И вече него може да си го правиме каквото си искаме. Сега, след като сме селектирали нещо, вие виждате, че понякога в Photoshop селекцията е трудно нещо. Сега тук с небето стана лесно, защото нямаше облаци, няма клони на дървета и така нататък. Но си представете, че има клони, нали, и всичко трябва много добре да внимавате, за да селектирате само небето. Примерно, искате да го направите червено, кърваво небе.
Селектирали сте, работите, но след това искате отново да направите някакви корекции. И целият този труд, а той може да се наложи да бъде и още по-голям, зависи какви манипулации сте правили, и за това отивате на Select и казвате Save Selection. Давате му някакво име, примерно небе. Направили сме нещо си, махаме се. Какво сме направили? Примерно, нека тук да създам един градиент. Да речем, този градиент ще бъде такъв. Айде селектирайте сега да видите колко трудно ще ни бъде да го селектирате. Но, примерно, така сме решили. И сега трябва пак нещо да направим по небето и това вече е трудно, така. Виждате се, остават разни осветки, трудна задача и затова просто отиваме на Select, Cloud Selection. Тук може да имаме 50 на такива създадени селекции. Трябва ни небето, отиваме на небето, OK. И небето ни вече е селектирано и може да си го променяме както си искаме. Сега, ако взема кофата за изливане по същият начин, тя излива само върху определен пиксел. Дали ще бъде отбелязано ако е отбелязано Continuous, сега погледнете какво ще стане. Обхваща всички пиксели, които са с подобният, близкият. Толеранса е 0 в случая. Ако увелича толеранса примерно на 4, ще обхваща вече по-голяма част от пикселите. И в този случай, ако искате цялото небе да стане червено, можете да създадете нов слой за небето, който да отцветите с червено. Или този слой да изтрива. Ако искате да си работите пак в същия слой, просто може да вземете четката, да я увеличите, за това ще говорим, и да си го нарисувате небето. Така. Сега такива манипулации е хубаво, разбира се, да се правят в отделни слоеве, както преди малко го направих, за да може да са по-контролируеми, а и в един момент да решите, това ми харесва, това не ми харесва, колко му е това, просто да го скрия за малко и да реша това ли ми харесва повече или не. Така, сега, това вече свършихме с селекция. С слоевете, тук да разгледаме, това са, там ги разгледахме, стиловете ги разгледахме там. Това е нов, такъв да се създаде слой, дали ще бъде такъв, нали вече, там също ги имаше като настройки, тук ги дават като отделна възможност директно от тук да създадеш слой с преливане, с текстура. Тук някакъв слой, в който му задаваш отделни настройки, маските, векторите, после че ги разглеждаме, маските ги разглеждахме, смарт тъпчета, видеолеерите. Сега няма да ги разглеждаме по никакъв начин. За групирането на леерите, за показването на леерите с ученство. Тоест тук тези неща се дублират като тук. Така че слоевете ги разгледаме. Селекцията. Да се селектира всичко, да се деселектира, да се реселектира, така всички слоеве или слоят, в който се е деселектиран. Нали? Тези неща, color range, тук вече са за поправяне на цветовете в селекцията, за създаване на бърза маска от селекцията. Ето и тук може да се създава бърза маска, но никога не съм използвала този начин, а винаги този, който ви показах, чрез контрол и натискане на слоя, защото тук съм сигурна, че прелипите ги има. От тук с тази бърза маска не съм сигурна дали
отговаря на това качество, за което ставаше въпрос. Така, и тук вече за да си седнете и да си заредите селекция. Добре, значи вече спокойно можем да преминем към следващото инструментче. Това е пипетката, с нея знаете, взимате цвета, с който, ако искате някакъв такъв бежичият, натискате и той ви става активен. С това се сменят цветовете, зареждате другия цвят. Така, измерително линейките неща не са важни. Така, ето тук е инструментче за оправяне на очичките. Просто да го споменавам, да си знаете, когато имате да коригирате червени очички в снимките. Така, четчиците за четчиците. Отиваме на този слой. Да си го. Четка, моливче. Тези четки са надолу, няма да ги разгледаме. Отдеве споменах каква е разликата между четката и моливче. Споменах ли? Споменах. Четката рисува с такова умокотяване на края. Моливчето рисува на зъбен. Виждате. Сега, това умекотяване на четката, нека да отида на настройките на четката, но тук са всички настройки на инструментите. Това умекотяване на четката в страни може да се увеличава ето от тук. Т.е. когато е на 100% максимум, тогава това разсейване на четката е съвсем слабо. Когато го намалите силно, вижте четката как рисува. Тя има в средата са най-тъмните и се получава ето това малко насичане на кръгчета. Но когато се намали, това насичане на кръгчета не е толкова видимо, колкото по-плавното преливане се усеща. Така, само да се стане един много слой. Разбира се, от тук можете да създавате прозрачност, с която да рисувате, т.е. натиска. Дали с молива ще натиснете на 100% или от тук може да го създавате. Сега, има тук на слоя прозрачност, който забравих да ви спомена. От тук можете да коригирате колко един слой може да бъде прозрачен и на 100% може да не е прозрачен. Така, това е нещо подобно, но това по-скоро е за натиск. Тоест, това си обхваща слоевете, това си обхваща конкретното драскане с моливчето или с четката. Както забелязахте, моливчето няма такова преливане, такова флоу. Така, сега, печатчето. Печатчето е един много сладък инструмент, защото, примерно, искате тук, на тази къщичка, да създадете още едно покривче. И какво правим? Създаваме един нов слой. Отиваме, къде създаваме, аз малко ще поизтрия слоевете, защото започвам да се обърквам. Тук е създаден един нов слой, ще го сложа тук. И сега, отивам в този слой. Този, който е видим. Искам такова покривче и ето тук да се създаде. Първо с печатчето се едно топвам тук на тези керамитки. Натискате Alt и се създава като мишенка, което показва къде ще бъде центъра на печатчето. И вече отивам и тук мога да го мултиплицирам, но вече мога да отида в другия слой, за да го сложа. Тук мога още по-ключе. Тук мога още по-ключе. Ей така, примерно, ако тук на къщата отдолу има написано нещо си, някакъв надпис, някой нещо е издраскал, т.е. това се използва за нещо нецензурно. Така, това нещо е върху снимката. Ето, то е върху снимката.
И тази снимка искам обаче да я реставрирам, за да я използвам, защото точно тя ми харесва с този даден надпис. Включвам си печатчето, намалявам си, с Alt си взимам, да речеме, тук от тези безчици. И виждам, нагласявам си го, горе-долу да ми съвпаднат. Ето, само че трябва да внимавате къде ще го позиционирате, защото аз го позиционирах по-ниско и то ми премести и преваза тук на, как се казва, на стрехата. И затова може да се наложи да го намаля, за да мога да взема само този участък и вече да си го щракна, където ми върши работа. Ето само тук, примерно, от тук ще взема. Натискам Alt и започвам тук да си го коригирам. А с Shift можете да го продължите по-нататък. С Shift, когато рисувате, Shift, тук да ви обясня на нещо. Рисуваме с четка, с молив, с каквото и да е било, или с печат. Всяко нещо, което рисува, което създава. Щракате на едно място. Щракате след това. Аз съм обаче не подчерчах, извинявай. Щракате на едно място, натискате Shift, щракате на друго място и така се прави линии. По същия начин и печата може да го използвате. Щракате тук, отивате на друго място. Хоп, хоп, и тук вече се запълва с изображенията, които са тук. А може, влачайки мишката спокойно, да си създадете, тук при печата, как да ви го обясня, когато натиснете Alt, то ви показва откъде взимате изображението. И след това вие, като отидете на друго място и започнете да го пренасяте, можете да си създадете цялото изображение. От това последва всичко останало. Разбирате ли? Да. Надявам се, че тук малко се чуда как да го обясна. Нанси, разбра ли? Да. Така, добре. Значи печатчето това върши. History четките сега няма да ги коментираме. Това е гумичката, естествено. Тя просто ясно. Трия. Обаче гумичката, както и четките, сега вижте четките, колко видове четки има. От тук можете да си коригирате големината на четката, дали да рисува с такава големина или с такава. Обаче това е много досадно, защото когато рисувам, аз искам много бързо да я увеличавам и да я намалявам. И това става. Увеличаването на размера на всички инструменти, които създават изображение, става като натискате клавиша, който е българското Ц. А бързото увеличаване на тези инструменти е като натискате клавиша вдясно от българското Ц. По същият начин и гумичката може да се увеличава и намалява. И по същия начин и гумичката, каквито четки имате заредени в фотошопа, от тук, примерно, калиграфски четки. Okay. Какво правят калиграфските четки? Да ви обясним. Калиграфия, нали знаете какво значи писане? От тук можете да пишете. Да. Виждате, като по-дебело, така. Има много видове четки, вие може да си дръпнете от интернет, колкото искате. Има четки, които рисуват с штрихи чрез билата на четка. Увеличава малко. И така много да се рисува. Много видове. По същия начин гумичката може да приема абсолютно всички видове четки, които имате. Моличето, разбира се, е с моличето е с ограничени възможности. Защото не може тук разни преливки и така нататък. В смисъл, дава ги като опция, но трябва да имате предвид, че не винаги ги прави в същия вид, както четката. Тоест, четката, не знаете, тези преливките при нея има, при молива го няма. Тоест, това нещо, направено с четка, там четката не е изредена с друго, ще бъде с малко повече
с въпросното омекване, което прави anti-aliasing. Нали? Да. Така, знаете това какво прави градиентите. Нали видяхме градиенти? Или не видяхме? Ето тук да си дам една слова отворен. Правя някаква селекция. И съм на градиенти. Те имат тук различни, от тук си ги зареждат. Всякакви такива преливания. Има и най-елементарните, които са от горния към долния цвят. И тези цветове може да ги сменяте и съответно да го направите от бяло към черно, от жълто към нали, каквито искате. През един, през два, през три цвята и така нататък. Тези градиенти просто ги разгледайте, да не ви обяснявам всякакви такива неща, които просто вие ще си ги разцъкате в къща. Така, добре, това е за сега. Значи, това, което ще... Моля? А за домашно? Да, за домашно, точно това сега ще да кажа. Правите си всякакви дизайнерски решения, фотоколажи, примерно на Нанси. Как можете да рисувате, разбира се, вече с тези четки и така нататък, можете да рисувате. И друго нещо, което само да обясна. От тук можете да показвате, естествено, какво да се вижда, нали, по рулерсите или тези измерителните линии. Ето тези линиите. Нали? Виждате, които ни показват големината на изображението. Може да го настроиме, когато стракнем два пъти върху него и се отваря този прозорец. И в момента съм на рулера си. Искам мерителната му единица да е в сантиметри, а да не е в пиксели, както беше. Става в сантиметри. Искам да създам мрежичка. Отивам тук на грид. Ето го грид, мрежа. И създавам мрежа през 2 см. Пак така, през Subdivision. Окей. С контрол и българско Ч мрежичката се включва. Мога да пусна такива едни гайдове, които се включват видими и невидими с контрол и М. Какво правят тези гайдове? Ето, правя ги през 4 см. И тук при View ми е отметнат snap, че се залепват и може примерно да е активирано да се залепва за мрежата и за тези водачи и гайдове. Какво означава това? Това означава, че като създам, искам да създам някаква селекция. Искам да бъде едно квадратче точно сантиметър на сантиметър. Плъзгам и просто мишката ми се прилепва и вече съм сигурна, че това квадратче е сантиметър на сантиметър. Штрак, готово. Искам сега да го мултиплицирам. Отивам на този, натискам малко, става ми фон, така. И аз го влача и то ми се залепва, когато е снап, ми се залепва плътно до това. Това, примерно така, мога да си създам абсолютно някакъв десен. Мога да създам, сега тук да нарисувам нещо. Рисувам някаква розичка. Примерно това е розичка. Добре да изкажа по-бързо. Така, тази розичка искам, тя обаче за съжаление в слоя с тези квадратчета, които сега ще ги изтривам. Искам тази розичка да ми се мултиплицира през... Правя десен някъде. Ето, създавам розичката. Отивам в слоя на розичката. Натискам малко, хващам, влачам и искам тя да ми е през точно определено разстояние. Пак натискам малко, влача и ето, застава ми, само че това съм сложила през същото разстояние, затова го премествам. И тази розичка, просто ако я бях довлачила, и тя моментално, така може да си гарантирате да си направите една мрежа с мрежа и с такива допълнителни водачи и да си направите по този начин някакъв десен. В този слой имаме розички. В следващ слой с черно
примерно правя някакви други изображения. Така. И това пак по същия начин искам да не това. Искам да ми... Защо тук не плащам? Защото ми е Auto-Select. Auto-Select, където штракна. Ако штракна върху червеното, моментално ми селектира слоя. Ако штракна върху черното, това е много гадно понякога е много удобно. Обаче искам да хвана червеното, без да искам, съм натиснала бялото и вместо фона. И затова в момента съм на слоя с червено, проверявам, да, окей. Само че, тук при това мултиплициране трябва да имате предвид следното, че когато натиснете Alt и местите, ви го създава в отделен слой, ако не е селектиран. Тоест, ако имате една селекция на това нещо, каквато и да е селекция. Сега погледнете, това е Layer 9, Copy 3. Натискам, в момента отивам на този инструмент, натискам Alt инструмента за мултиплициране, пренасям го и той се мултиплицира в същия слой. Ето, виждате? Секунди само. Ето. Тоест, ако искате всички розички да са в един и същи слой, първата розичка я селектирате и другите започвате да ги мултиплицирате. Иначе всяка розичка ще ви е в отделен слой и ще трябва след това да ги обединявате, което ако нацвъкате 100 розички, ще е доста досадно. Но, примерно, Нанси, ти правейки тези десени, ти тази повторяемост я направи така, че да е видна колко пъти, да речем, ако ще го изпринтиш на формат А3, тук нека да има една, две, три такива. Нали, едното ще го въртиш с някаква осна симетрия, повторяемост, да речем, тази е на така, обърната тази на така. Започвай да си мислиш такива десени. А Ивчето продължава да си прави всякакви такива дизайнерски решения с инструментите и нещата, които взехме. Примерно, опитай се да направиш етикет за лютеница. Или етикет за шампуан. Добре. Така, ето това ти е първата задача. Етикет за лютеница или етикет за шампуан. След това ще добавим, следващия път ще взимаме шрифтовете и ще ги добавим. Добре. Добре. Ами тогава казвам ви чао, че стана вече много време. И... Госпожа, искам само да ви кажа нещо. Слушам. Аз преди време ми бях казала, все пак да ви кажа, че нали сега тази събота и неделя заминавам на някаква екскурзия до Рожен. Така, аз ще го навакса следващия. Няма да мога да дойда в събота. Няма проблеми, ще го навакса следващия. Значи, теб ще се видим в следващия четвъртък. Ще се чуем преди. Да. Добре. Да. Хубава и успешна седмица и до скоро. Айде, чао, чао. Чао, чао.